Машинка. Значи аз ако си кръщавах клиповете с някакви имена, то клип следващия ще се казват трупове. Я Сивир, Не, бе, Сивир. Бате, какво направи, бе? Ай, къде е? Не, Добре. Блицкранк! Не! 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 Що те спаса? Да почваме? Да. Мартине! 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 Ема си изял черета, Мартине! Сали ще я вземе, Майя. Абе, скочи нали, бе? Тапак. О? Леле! То бива си слепец, вра... What? What? Какво се случи току-що? Лол. Ха. Чао, Зи. Защо бие толкова много демидж тази? На той в Африка какво се е случило? Какво се е случило в Африка? Ебола си е майката. Гледаш ли си? А? Гледаш ли ракетата? И дунк! Няма Дунк! И бе. Тя се едно прави нещо с сянката на Зет. Да, бе. Джорко, правиш с Z. Опа! Жоя, разкажи как криеш трупове. Моля. Най-големия мускул, който е глутеус максимус. Иначе казано задника. Така. Човек, това, в смисъл, не знам дали просто на нашия труп беше така, но изглеждаше адски вкусно. Да, защото детенството на тази жена, като видя трупа на картинка и като започна да реве, като ми се накараха на немски хубаво. И аз бях само, ама... Да, Ми да умре, ама! Що не им кажа? Вижте! Ние ще го правим това явно с... Нали накрая, като завършим с трупа, нали ще имаме някакво такова с роднините. Да, ще дойдат. И едно момиче как се изцепи направо, вика: какво ще съберем? Вика, какво ще правим като съберем? И само един вика ми: какво ще правите? Там ще отидете, ще съберете, ще се чукнете, ще дигнете един тост там да е жив и здрав. И аз викам: Искам да ви кажа само, че стрима и няма зрители, благодаря ви. Жоро, Ванче. Си говорите за трупове. Да го еба и демиджа, значи. Има едно тименце на малко, сега ще няма отсееш. Той е мой вече. Значи, Тони! Аз се разхожа, значи вчера, че какво беше вчера? Какъв ден? Петък. Сашто ми е учител. Къде си тръгнал ти, бе? И взимам направо Шин. Чарли Шин. Много ме дразни. Хайо! Диш. Диш. Саблите ще дойде и ще го вземе. Не. Да.